Здравейте, днес правя ново видео. Това е второто клипче, което ще направя след Because I'm Happy, което направих за играта Because I'm Happy. И преди да продължим напред, сега ще изгледаме едно нещо, за да разберем какво всъщност ще правя днес. Здравейте, ние сме Monster Crew, днес е 12 декември 2012 година и ние имаме 12 предложения за това какво трябва всеки човек да направи преди да свърши света. Както чухте, те са Monster Crew и заради специалната дата, която беше, имаха 12 предложения и понеже да не става дълго клипчето, няма да гледаме всичките 12, а ще превъртя до там, докъдето ми трябва, за да видим какво всъщност ще правя днеска. Да направиш ли? Да танцуваш така? Ето излъчва. Да направиш шантово видео с приятелите. Да направиш шантове с приятелите. Добре, това ще правим днес. Добре. Колкото и пъти го гледам, все още ми е смешно. Сега представя на вас, дано и вие да сте се посмяли. Тогава, когато го снимахме, бяхме 11 клас. Правихме ремонт в училище. И аз и участниците в клипчето помагахме в ремонта. И след това видео следва въпроса на родителите: на това ли ви учат вас в училище? Еми не точно, но ние се разнообразявахме по наш начин. И така. Надявам се да ви е харесало клипчето. Ако ви е харесало, палец нагоре. Ако не ви е харесало, пак палец нагоре. И ще се видим пак скоро. Искрено ще се радвам, ако се абонирате. Но съм в YouTube и за сега е това.